фитили, обаче едното го направих, две срязвания. Обаче второто е широко и ме гълта фитилите вътре, а пък не може да стане работа. Срязване как? Горе долу за дигите фестивал. Друг слаш и джанчата друга. Давай без останцата използвам. Иначе наобратно. Ты не отгай, блядь. А, така. Хайде, здрасти! Видел, слез, видел.